И така, хора, здравейте с поредния епизод Кариерата с Авелино. Последно, какво направихме? Последно победихме Сесто Сан Джовани с 0-2 за националната купа. И в момента ще продължим. Следващия матч е с Комо, пак за националната купа. В тази явно се започва с националните купи. Матео Барета иска да го вземат. Аз ще отхвърля офертата, понеже контрола, ако не искате контрола, няма да отхвърлям оферта, понеже имам само 2 леви бека. Един ако се контузи, ще стане много лошо. Трансферчета, Антуан Гризман от Атлетико Мадрид в Барселона. Пак, отново. Така, много трансфери. Има и български. Виждам, че има и българчета, които отиват в някакви клубове там. Така, ние ще се средоточим към матча с Комо. Да може да преминем в следващата фаза на Купата на Италия. Ако въобще можем да отидем. Матео Барета трябва да му дам подаръча на него. Наградка. За това, че прави някакви инициативи. Така, свободен агент. Дараха ми свободен агент. Да видим. Следващото, примерно, може да го вземем, той е 30 годишен. Може да го вземем. Гледайте за какво става въпрос. И след това той струва 11 милиона. И след това може да го продадем за около 13-14. Ще дигнем много. От към пари ще дигнем много. Ми ще направя оферта да може да го вземем после на полусезона, да мога да го продам. Подписах. Андрей Ханджи. Нещо такова трябва да. Така, тук е някакъв конфликт се заради между Артур Кремер и Андрей Ханджи. Нещо не се долюбват двамата. Така, искат да го поднаем Александрия. Енрикес, няма да го дадем естествено. И ето го матча с Комо. Сега, тук е много важно да видим кой ще играе и кой няма да играе. Така, Жак Симонс, Алберти, Ернандес. То така е тук. Да го пуснем да играе. Андрей Ханджи, 79 оверал. Свободен агент. Как ми го дараха просто. Не е истина. Ама и паричките са му и заплата му хубава. 70к. Много хубава заплата. Момчета, да го направим. Да вземем този матч срещу Комо. И 1-0. Артур Кремер, германец отново бележа. Доста добре се включи в състава Артур Кремер. Втори гол. Кой бележи? Отново Артур Кремер. 2 гола за германеца. Добре за сега. Играем добре. Играем наистина добре. Рейтинга на почти всички е над 5 рейтинг.
което е добре. 3-0. Карлито Енрикес бележи за 3-0 и мисля, че този матч приключи. Направо се е приключил матча. Рейтинга на играчите се дигна много. Кремер е с вече над 8 рейтинг. 8-1. Повечето ми играчи са над... Няма играч, който да е под 4 рейтинг. И 3-1. Кой бележи Енрико Сантини за отбора на Комо. Така, на полувремето е добре. Комо отново са в атака. Джузепе Алберти. Кремер центрира, да видим какво ще се случи тук. Губим топката. След малко трябва да правим смени и Томас Купър ще бъде сменен. Гарасов влиза. Така, Монти не мога да го сменя, защото нямам Симонс. Джак Симонс. Газари влиза. Мисля, че тези две смени са напълно достатъчни. Няма смисъл други. Поне на този етап няма нужда от смени. Когато нещо върви, няма смисъл да го бараме. Алберти с жълт картон в момента. Комо едва сега правят втората смяна. Интересно. Аре, съдя. Дай край на този матч, браво. Победихме Комо с 3-1 за купата и наистина страхотен резултат. Състезание Национална купа. Ще играем следващия матч, третия кръг, ще играем срещу Козенца. Дано може да вземем матча с Козенца. Между другото искам да видя отбора на Козенца какво представлява. Къде сте, момчета? Ето ги. Така. Добре, много добър състав имат между другото. Много добре. Имат един силен Джакомо Поджи, един силен нападател имат. Защитниците им са много добре, вратаря им е добре. Халфовите им са много добре. Идеално. Ще е труден матч. Определено ще е труден матч. И сега мисля, че сега почнем мачовете за първенството. Матч с Таранто. Емилио Даканто има още 5 седмици контузия, така че скоро няма да играе. Излизаме със същия състав. Само ще направя една смяна. Лоренцо Карбони ще влезе на място на Енрикес. Така. И момчета, започваме кампанията в серия С. Шампионата започна. Да видим ние ще може да си вземем мача. Таранто атакуват.
Сега матча върви равностойно. Тук има само два матча. Кротоне Месина. Пичерно водят на 7 гола. Кротоне победи на Месина. Нашия матч е все още 0-0. Таранто атакуват. Немци атакуват в момента. Червен картон. О, Купър, червен картон. Това е лошо. Сега трябва да варим. Карбони трябва да излезе и да вкараме Масимо Грасо. И ще играем без нападател. Цяло по време без нападател. Малко ще е трудно състава, да видим ще може ли да издържим физически. В 60-та минута смятам към 70-та да направя някакви смени, освен ако не ни вкарат лего. Те почнаха вече да правят смените. Симонс излиза, Незарев влиза. Така. Гарсия, Бенемин Гарсия. Място на Андрей Ханджи. Новото попълнение, който смятам да го продам за много пари, за да може да си вържим бюджета. Все пак трябва академия трябва да се гради, стадион трябва да се прави. Това не е едно и друго. 1-0 за Таранто. Това се очакваше, ние сме с човек по-малко. Ние нямаме кой знае какъв шанс. След като сме с човек по-малко. Няма как да стане. Ще държим колкото можем. Да паднем по-малко пък. Не знам, може и да изравним. Но като гледам от това, което се случва, те само не атакуват. Ето, ъгови удари тук някакви. Ето, нов ъгов удар. Бартолини спасява. Сега тук имаме шанс. 1-1. И тук веднага, след това 1-1, веднага трябва да се направи. Само че не знам кой да пусна. Някаква смяна трябва да се направи, за да може да запазим резултата, за да забавим малко време. Рикардо Сера влезе. Матео Бартолини. 8,2 рейтинг. Браво на Бартолини. Край на матча. С човек по-малко изравнихме през второто по време, направихме равенство, което е много добре. Така. Да видим класирането. Къде сме ние? 11, една точка. Така, продължаваме. Филипо Морис контузи. Филипо Морис контузи за 2 седмици. Така, оставаме и без резервно тясно крило. Някакво да направим друго. Проблема кой ще влезе? Да вкарам, кой да вкарам? Ще вкарам втори вратар. Принципно. Друго, което трябва да направя е черен пари 5 милиона. Така, сега
Следващото нещо, което трябва да направя тук е да вдигна малко нивото на треньорите. Така, Pierluigi Abate го махаме. Така. И вкарваме трябва да вземем някакъв треньор за младежите. И този Джими Алън може би. Да, Джими Алън ще вземем. Наехме го. Така, отново тук сме. Махаме Александър Фонтана. Търсим нов треньор на младежите. Лука Егер ще вземем. Така. И Александро Балзано също. Разтрогваме договора с него и си наемаме. Кой да се наемем? Марио Макич е този босенеца. Ще наемем. Така. След което отиваме тук на юношки. Марио Макич на 21 години. Алън Лука Егер на 19 годишните и Джими Алън на най-малките. Другото, което ще направим е ще дигнем месечните разходи за академията на всеки един от треньор, понеже това ще доведе до по-добри резултати в тренировките и ще доведе до това, че рейтинга на самите треньори ще се диgne и ще станат по-добри естествено. Треньор на вратарите забравих да взема. Другото, което ще вземем треньор на вратарите. По-добър. Така. Фабрицио Паскуато го махаме и вземем един що бъде добър вратар. Ето унгарец може да вземем. Унгарчето Бенемин Мурка или Мустафа Камара. Камара ли да вземем? Камара ще вземем. Така, и вече имаме така, що бъде добър персонал. То скаут. Не знам за какъв чеп не е. Искам да взема и още един физиотерапевт. Кой да вземем само, че? Това е проблема. Ето, Ливио Дедо, румънец. Интересен дедо, много интересна фамилия си има човека, но ще го вземем за физиотерапевт и сега добре. Малко ме страх за парите много такова рязко паднаха от 5 милиона и нещо на 4 и нещо, дано да може да вържим бюджета до зимата. Така. Отиваме към следващия матч. Следващия матч е с Стабия. Стабия на кое място са само, че? Мисля, че са... Къде са Стабия? Чайте, обърках лигите. Стабия са 16, ние сме 13. Масимо Грасо и той ли се контузия? Какво става тук? Отбора ми тотално... Купър е контузен, Грасо е контузен. Купър колко време е контузен? Той е наказан. Грасо 5 седмици.
Ето за това ми трябва доктори, добри физиотерапевти, защото 3 контузини, 1 наказан, 4 играчи са аут. Така. Матчът започва и дано да може да не. Така. Иди на 0 за Авелино. Роберто Монти от Дуспа вкараме. Така в момента нападаме Артур Кремер. Да видим, ще успеем да вкарем втори гол. Но те атакуват в момента. Стабия атакуват, контратака правят. Хематон Симонс. Отново контратака за Стабия. Трябва да успокоим малко темпото, момчета. Бартолини сега се справя добре, но Стабия се опитват да атакуват. Не може да им се отрече, опитват се да атакуват. Хематон Симонс. Ще може ли да вкарем втори гол? Това трябва да е втори гол. Някъде тук. Морети спасява. Да видим Кремер. Морети отново избива. Карбони. Морети пак избива. Вратаря на Стабия за сега се справя много добре. Кремер. Отново центриране. Да видим. 2-0. Андре Ханджи. Новото попълнение, което ще бъде продадено. Бележе. На полувремето добре, 2-0 срещу Стабия. Играта върви, но ето за това се опасях. Играта върви, но и знам, че ще ми отбележат гол. Това е класика. До сега мисля, че нямаме дори в един матч. Мисля, че нямаме суха мрежа. Постоянно са не вкарвали голове. Симон ще излезе. Матео Газари излиза. Джак Симон ще излиза. Да видим. Карбони и той излиза. Батиста, централен защитник, няма кой друг. Няма кой друг да пусна на място на Батиста. Искам да го сменя, но няма с кой. Алберти дали не е за смяна? Той е за смяна. Бенемин Гарсия. Него. Сега хубаво да ритаме напред и каквото стане. Момчета, задръжте този резултат, ако трябва вкарайте още един гол. Паван получи жълт картон. Айде, Авелино Монти трябва да сега да видим. Започват контратака Стабия. И края на матча победихме. Браво на момчетата. Задържаха резултата. Имаме матч с Латина. Този матч ще е последен за епизода. Матео Берета
трябва да получи наградка, понеже извършва някакви добри дейности. Така, да видим класирането. Къде сме ние? 6 победа и равенство, гол разлика 3-2. 6 сме. Добре. Ще изиграем матча с Латина и това ще е края на епизода. Така. Мори се връща, Филипо Мори се връща от контузия. Идат наказание, не помня вече какво беше. Така. Чакваме и другите да се възстановят. Искам да видя дали някой е дигнал нещо. Гледам така не. Всъщност аз мога да направя тренировъчен лагер. Не, още не мога. Все още не мога. И така. Матч с Латина. Последният матч за епизода. Нека да видим какво може да направим в този матч. Дали ще може да задържим нивото, което направихме в предния матч. Така, за сега Латина атакуват. Кръгов удар. Да видим тук. Бартолини спасява. Сега ние сме на ход. Видно 30 метра. Тук ще има центриране. Така, контратака за отбора на Латина. Има ли нещо тук? Сега Карбони. Доста напрегната материя. Ситуация 1 на 1. Тук може би ще има гол. Не. Хайде, момчета, покажете малко зрялост. Браво, браво! Лоренцо Карбони. Нападателя ни направи 1-0. Откри резултата в този матч. Кремер. Вратаря на Латина се справи тук. Добре, рейтинга се дигна на играчите. Това е добре. И от картон за кой? Балдини. Така, в момента ни атакуват. Да видим. Играят Латина добре през второто по време. Тук засада. Натискат гостите. А ние ще трябва да направим някаква друга смяна, защото Алберти, Матео Газари, Алберти излиза. Така, в кое да вкараме? Ще вкараме Рикардо Сера на място на Шевантон. И това ще са смените. Не смятам да правя други смени. Бартолини е с добър рейтинг 7,1, така че може би трудно ще му вкарат гол до края на срещата. Тук е мегов удар за нас, да видим ще има ли нещо. Може би да вкараме втори гол. Монти не успя. Сега ти атакуват. И край на матча минимална победа срещу Латина. Ето, губиха ни с 75 000 евро за лошо поведение на феновете. Така че за пиротехника.
наглобиха пълни глупости. То сме домакини, нали? Пиротехниката е от нас. Няма как. Така, сега да видим и класирането. На трето място сме Кротони и Пескара са пред нас. Трети отбора с по 7 точки. Да видим тук при голмайсторите. Вижте Бенемин Гарсия, Роберто Монти, Андрей Ханджи и Лоренцо Карбони с по един гол. Ние сме... Това са ни на хората, които са отбелязали головете. Така. Хора, това ще е за този епизод. Следващия епизод ще започнем матч за купата с Козенца. Така че да си пожелаем успех в този матч и ще ви очаквам в следващия епизод.